Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги! Господин Данчев, правя Ви реплика на изказването с уговорката, че принципно съм съгласен с Вас. Но нека да си припомним, че препоръките на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие са за промени в Закона за публичните предприятия, които вече съществуваха в българското законодателство. В един период те бяха променени, тези бордове бяха ограничени, в което се видя, че всъщност, видите ли, там има възможност за злоупотреби при така създавата се форма на работа. В следващия момент на нас институциите, наши партньори, ни казват, вие трябва да го промените, за да отговаряте на добрите практики при управлението на държавната собственост, защото говорим за предприятия, които са с повече от 50% държавна или общинска собственост на капитала. И следващия момент, как ние всъщност да запълним тези места, които са в тези бордове. И тук нещото, което не казахте, е, че цялата история беше типична за последните 10 години. Методите на проба-грешка. Ще направим нещо, ще видим то колко фира ще даде, след това, разбира се, ще го променим. Днеска с тези текстове се опитваме да променим нещо, което смятаме, че е дало фира. Значи, ако трябва да заключим, управляващи казват, ние тук сбъркахме за пореден път и сега с това искаме да си оправим част от сътворената бъркотия, която сме направили. И въпросът е, защо след като има добри практики, не сме ги освоили, а ние ги променяме постоянно на принципа на проба-грешка, което е типично за модела на вземане на решение. Благодаря. Благодаря. Реплика